Здравейте ви, Боксер, ние сме Vladix and Mega Kills. Скин съм го откраднал, да, от Paragon Spark, ама това няма никакво значение. То ние не сме много добри, за първ път снимаме клип на Майнкрафт. Имахме малко технически проблеми, докато строяхме къщата и се бъгна всичко и решихме да не я строиме наново и да играме просто и да слушаме за още новина, че сме бъгнали клипа там, имахме технически проблеми и сега да играме. Ето сега ще се строиме фермичката, в смисъл тя е построена. Ще оправяме къщата отвънка, ще направим втория етаж. А ти да взели митимите? Да. Ние сме били Теодор, аз съм Теодор, той е Милен. Много Да, тук ще има втори етаж. Какво ще има тук, Милене? какво това се реша? Не знам. Никаква идея. Милене, я ходи да й покажеш мината. Аз ще правя стълби са. Дет намерих онова огромното. Пак ще трябва хора за дърво, нали знаеш? Аз имам дърво с колко. Чакай, сега ще направя стълби, ти ходи втория етаж, аз ще правя стълби. Строи втория етаж. Строи втория етаж, аз ще направя стълби с колко. Какво ще има на втория етаж? Ще видим, чай. Да. Бъде много честно. Ма с колко пъти? Пресъв се сетим и те вкарах. Едно... Теодоре като... какво? Що? Защо? Чай ще гледам малко. Сега слагам стълбите. Какво си живота? Умрях! Да. Абе, в тебе има ли 44 торчо? Портни ме при тебе, портни ме при тебе. Бързо. Да, в мене са торчове. Ама чакай, бата, е така го напред. Стой. Пак умрях, портни ме при тебе. Случай мога да изчезна тайка. Пичове, Майнкрафтъри, моля не хейтвайте ни. Смисъл не мога да играме много добре. Много добре сме все още. Знаеш къде сте и темите, бата, на майка си казва. Бързо портни ме. Телепортира съм те, бе. Не си. Не си ме. Портни ме. Браво, взета ме бутна. Къде са хейтерите? Не знам, слизам да ги взимам, бата. Аз се озовах долу на земята. Сега ще ги взема и се телепортирам, идвам. Ама аз не знах долу при тебе. Бата, мен сега ще ми корма тук. Много на седна. Намерили ми итемите. Бате! Бързо, върни се при мен, бързо. Бързо. Чакай. Да се смееш, пич. Абе, момче, не можеш да напишеш. Бе! Ловите! Портна ли се поне? Да! Сам е портни при тебе. Момент. Изложихме се с тия телепортове, ама нищо. Чакай се. Поне ще става смех. Смех. Бате, чай, че не си чуда на къде хора. Ама портни ми искам да запукме нещата. Бате, аз имам в мене всякакви. Аз знам, филте ми имам, бе. Аре, портни ми ще изчезна. Нали ми се нещата, брато? Да бе, всичко у мене. Убие го това, бе. Всичко стълбите взе, нали? Да. Има
Мамо! Бат, направо тук се иземля. Какво? Какво ще да правя? Дай сега ще довършим епизода и ще правим часа. Сега нещо ли се спи, много е късно. Така. Как се качиме само? ще видим. Бате, я дай една кирка, бе. Имаш само една. Да, аре, копай там. Сега как се качим догоре, само това искам да го С колко стони ще направим студия после? Окей, надявам се, бате. А като крипа? Бе, бързо стълби. Че да ти дам да слагаш стълби? Ела. Окей, аре. Аре, бързо, бе. Вземи ги. Слагай ги качи. Да, бате, то место направо си бъде направи на кълтащи Ама победа. шага. Ми загубихме абсолютно всичките ни гъга. Ти до мене ли си, бе? Абе, бате, сега ще си намерим ли къщата? Не. Спирай клипа.